целият поток пациенти, преди да бъде разделен и настанен в болницата, минава през спешно отделение. Екипа е от един лекар, две сестри и ние максимално се стараем да запазим чистите болни, т.е. болните, които нямаме съмнение, идват по друг повод, за да осигурим на тях сигурност. И предвид това, че всичко мина от тук и моите сестри са взимали проби на целия град и на цялата болница, едни от тях вече са с положителни проби. За слава Богу са в сравнително добро състояние. Едната няма оплаквания, едната е в фазата на оздравяване.